Здравейте! Днес ще ви представим нашата профилактика на климатици. В зависимост от натоварването и средата е препоръчително да се извършва веднъж на всеки 12 месеца, като в идеалния случай това е веднъж на всеки 6 месеца профилактиката. Като основната ни препоръка е профилактиката да се извършва в сезоните пролет и есен. Това са преходните сезони. И какво представлява всъщност нашата профилактика? Първо, преглед и почистване на вътрешното тяло на климатика. Второ, преглед на външното тяло на климатика. И следващото, което се прави, е измерването на работното налягане и температура на изпарение на фреона. Почистване на филтърната секция е следващото нещо. Вследствие се извършва проверка на всички електрически връзки, преглед и почистване на дренажната система.